Това е къщата на ужасите. Една празна, непостроена къща, която ще обиколим. Моята най-голяма любов. И така, почваме. Кофа! Така, тук предполагам, Ескалатора към горната. много умно, тук предполагам ще има асансьор, но все още не са го направили. Няма да го Да, защото са мързали. И сега се качваме по стълбите нагоре към първия етаж. Няма страшно. Цената е малко напукана. Кабели навсякъде. Тук има нещо. Изрод. Хайде. Престани. Така, тук има няколко празни стаи, откъдето навсякъде висят кабели. Все странно. Тук е крипи коридорът. Има дух на край. Истински дух, който ще ни убие. Не искам да умирам сега. Поне съм с теб. Обичам те. Добре, де, спокойно. Обичам те. Може би. Добре, продължаваме. Малко емоционални части. И духът се приближава. Оля, това е истински дух ли? Влезам на страх. Тая. Тая. Не, идваш с мен. Стига 3 пъти сме били тука. Тук няма врата. Страшно е. Да, 8 часа е. Продължавам сама по коридора. Няма да казвам защо. Не ви, че се оплаши. Стигам до якото стълбище, което е като кола. Много радва. И се качвам по стълбите. Няма страшно. Още стълби. Стигаме до етаж. Тук буквално няма нищо. Това е лошото. Асансьор, който не води никъде. Туалетни навсякъде. Една стая с детска рисунка, което не се вижда. Държавам горе. Сама. Тора ми се, че чу глас. Много. Повече нагоре. Чук човек. Говори.
се обратно. Не знам, че не трябва да се пуша, тук няма никой. Но се стори, че чух някой. Добре се върта. Тя улица къде бях. Кой първият етаж? Това беше съдбе. Дошаваме по страшния коридор. Крипи коридора. Където навсякъде има стаи. Празни, самотни стаи. Така. Идем тук. Това беше и колкото ми. И Еви ме чака. Може би ще има втора част, но някой друг път, защото се оплаши. Чао!